Опитаме 5 различни айс кафета от 5 различни места. Не. Не ми харесва. Не. Всичко наред ли е? Защо снимате? Да няма проблем. И аз казах, не, няма проблем, имам канал. Добро утро! Намираме се на паркинга на Макдоналдс. Добре дошли в канала ми. Казвам се Любомира, ако за първи път попадете тук. Welcome! И отново ще правим видео от поредицата. Опитвам различни неща в Америка и ще опитаме 5 различни айс кафета от 5 различни места. 5 различни сутрини, защото мислех да го правя за един ден, но няма никакъв смисъл, ще предозирам. И затова днес е вторник, до петък ще пия всеки ден различно кафе. И днес първото място и толкова емблематично е Макдоналдс. Ще ви казвам цената, ще ви дали кафето е хубаво, останете за да разберете. Сега ще поръчам айс кофе, може би с карамел, и ще се включа след броени секунди. Благодаря, че отново се връщате, абонирайте се, харесайте клипа и ще се видим след малко. Ще си взема и тази закуска също и кафето. Само да ви кажа, че закуските вече ги опитахме, не бяха впечатляващи. Давам им втори шанс. Вижте какво пише, приятели. 99 цента за айс кафе. Ще разберем след малко. Взех си айс кафето, ето го. $1, 99 цента. Не мога да повярвам се още. С карамел, нека time for taste. Вторият опит. Много е хубаво. 99 цента, май ще ми стане любимото от кафе. Нямам думи, не го знам от какво са го направили, обаче 99 цента, вау. Ако трябва да го ценя, 9 от 10. Нито е воднисто, нито е прекалено сладко, нито пък е да са сложили по-малко. Само да допълня. Взела съм си и закуска. Тази закуска не сме я включили в предното видео с закуските, но ми казаха, че е по-хубава. Така изглежда. Имаме бейкън, ек енд чиз, както винаги. Малко като мекици, сега ще опитаме. Да, като мекици ще. Това, извинявам се да се поправя. Това е палачинка. О, това е много хубаво. Това е 10 от 10. Уникално. Макдоналдс ти дава експириенса на живота ти за $5. Имаме апрув тотален от първия ден, трябваше да го оставя за последния. Утре е нов ден, сряда, ще се включа пак. Добро утро, денят е сряда и сме в Чикфиле. Да опитаме тук айс кафето. Ето кафето, цената е 3,09. 3 долара и 9 цента. Името ми е Лави. Ми люби Лави дълго. Ето вчера много ми хареса. Цената беше невероятна. Сравнение с това, това е 3 пъти по-скъп. Ето го размера. По-малко е. Ето го размера. Този път е с ванилия, защото нямаше с карамел. Готови ли сте? Не. Първо чаках в Чикфиле. Около 10 минути за това едно кафе. Което е супер странно. Доста е воднисто. Като цяло ще го оценя 6 от 10, защото цената не е много висока. $3. Не ми хареса на вкус. Ванилия. Те нямаха друго. Имаха ванилия, мока, което е шоколад или оригиналното. Така. Не е нашето кафе. Ще си го изпия все пак. Както виждате, много ми се спи, а утре ще ми се спи още повече, така че утре ще имаме нужда от хубаво, силно кафе. До утре! Yeah.
Намираме се в панера бред. Взела съм си айс кофе, което беше 2,62. Странно преживяване, както видяхте, си го направих сама. Дадоха ми изобилие от карамел. И си време да опитаме. По-ефтино е от вчерашното кафе и е по-гадно от вчерашното кафе. Лампата ми цялата с... не. Не ми харесва. Време да оценим кафето. Сладко е, защото карамела е супер много, но 4 от 10. A few moments later. Включвам ви се, денят е още четвъртък и днес ходихме до панера сутринта да се вземем кафе. Мен така. Не знам колко много говорих в заведението, защото като цяло много ми се спеше, но само да ви вметна едно тънко включване, часът е 4 и кафето изглежда по този начин. Пила съм супер малко, нали, определено отначало беше тъпо, че дадох 4 от 10 на кафето, но реално въобще не ми хареса. Вкуса беше гаден, сама си го направих. Защо някой би дал 2,60 да си направи сам кафето, ако може да си го направиш вкъщи? Остава ми петък и събота да опитам заведенията. Се включва утре, да видим дали ще намерим нещо по-хубаво от това. Добро утро! Днес ще опитаме кафе номер 4 на плажа. Съжалявам, ако косата ми е много рошава, но преди малко станах, идвам на работа, нямам никакво време, така че нека да започваме. Това е карамелено айс кофе. Днешното кафе сме взели от бензиностанция Лала, защото реално там има и храна, правя закуски, вечери, работи 24 часа храната, може да се вземеш винаги, много вкусно. Кафето също пишеше, че е много вкусно, така че с вас е време да го питаме. Ето го отново и размера. Мисля, че за сега е долу-горе колкото Макдоналдс размера. Огромно. В сравнение с вчерашното кафе, това кафе е изумително. Цената е 2 долара. Представете ли си цената на това кафе? Колко е огромно? Ето толкова, колкото цялата ми педя. В пореден магазин, в който ме гледаха, странно, че снимам, и в пореден магазин, в който, т.е. място ме попитаха, всичко наред ли е, защо снимате, да няма проблем? И аз казах, не, няма проблем, имам канал. Съотношение цена-качество добява Макдоналдс. 2 долара за кафе не е много. Имайте предвид, че в Starbucks едно кафе струва между 4,50 до 7 долара, зависи от размера. Това е размер средния, мисля, че беше. Много ми харесва. Ако помните, вчера бях изпила толкова за целия ден. Време е да го оценя, предполагам, защото само съм седнала на плажа и си почувам. Само единствено му поставям 8,5 от 10 заради цената, тъй като дадох 9 от 10 на Макдоналдс. Цена и качество Макдоналдс печели с половин точка, но това е много вкусно. Между другото, може би даже е най-дея по-вкусно от Макдоналдс. Да, определено ми харесва и определено се заслужава. Трябва да изчезвам, защото отивам на работа. С вас ще се видим утре сутрин за последното ни кафе. Добро утро! Днес е неделя за вас, събота за мен. И се намираме в Бърдър Кинг. Искам да ви покажа как е в Бърдър Кинг, тъй като съм изумена. Вътре е супер много. Персонал беше супер странен. Взехме си айс кафе, както, нали знаем, трябва да продължим. Ето го и него. Сайза е смол. Цената на това айс кафе е 2,49. Време е да го опитаме, защото искам да изляза от тук. Персонал беше прекалено странен и само заради това видео седнах да снимам. Добре. Много добре. Като цяло е доста скъпо за размера си. Вижте колко е малко. Но... 7 от 10. Много е хубаво. Аз ако ви кажа, жената, която ме обслужи, колко беше странна. Какви неща говориш. Едва ме сме се разбрали. Едва ме съм го поръчал. Очаквах да бъде най-отвратителното нещо. Бъргър Кинг, браво. Вау! Браво! Радвам се, че останахте до края. Благодаря ви!
И тук ще ви изпиша долу на екрана, не, май тук, не знам къде, долу на екрана ще ви изпиша колко точно дадохме за кафета 5 дена подред. Закус... Би трябвало вече да сте видели как го оцених. Беше много вкусно, още много вкусно, с ванила е, искаше ми се да пробвам на всяка с един същи вкус, но нямаха карамел, аз препочвам с карамел. На четвърто място слагам чикфиле и на пето слагам панера. И тази поредица много ми хареса, но ако трябва да ги оценя, ще ги подредя по този начин. Макдоналдс, заради цената и качеството, $1, това не знам къде го има даже. Второ място Лала, много вкусно беше, даже малко по-вкусно от Макдоналдс, но тъй като цената е по-висока, го слагам на второ място. Трето място, дами и господа, Бъргър Кинг. Кой да очаква? Между другото, мислех, че е много зле. Обслужването беше куцо, но се разбрахме, така че пак и това беше топ. На четвърто място слагам Чикфиле, поради причината, че беше една идея по-скъпо и доста по-гадно от Бъргър Кинг. А на пето, дами и господа, слагам панера Бред, ужасно, където си го направихме сами. Какво да кажа, ако ще си правя кафето сама, ще си го направя вкъщи, няма да дам пари за него. Благодаря ви, че останахте до края. Ако ви е било интересно, абонирайте се, харесайте видеото, вече съм ви приканила. И ще се видим следващата седмица. И ако имате идеи за следващия клип, моля, пишете долу в коментарите. До следващия път!